Днес искам да ви покажа една по-нова спалня в нашия магазин от модулна система Lante. Тази спалня, както виждате, е в един много красив и нежен светъл цвят. Системата разполага с доста модули. При спалнята те са скринове, нощни шкафчета, тоалетка, гардеробчето, което виждате изложено тук. От тази серия разполагаме и с много шкафове, които са за трапезария и за хол. Малко по-късно ще ви ги покажа. При спалнята мога да обърна внимание на тези много приятни заоблени детайли, които се усещат във всички нейни модули. При гардероба, при скрина, който също ще видите после. Според мен те седат много нежно и елегантно и съответства така и на цвета, който е много красив. В гардероба има следното разпределение. Тук е с дълъг лост и чекмедже долу. Тук е с рафтчета. Долу има и две контейнерчета. Леглото е с размер 160 см и както повечето от наши модели има място за съхранение. Ето тук отдолу може да ползвате това пространство, за да прибирате неща, които не ползвате много често. Искам да обърна внимание на скриновете при тази спалня. Те са няколко модула. При нас е показан един от тях на 163 см с 6 чекмеджета. Според мен е много удобен и елегантен. Като визия има и по-малки от тях, ако по-големите не се събират при вас, с различни решения са само чекмедженца, има и с вратички. Заповядайте на нашия сайт. Там серия Lante е показана с всеки един модул, всеки един цвят, който тя разполага и съответните размери, които да съобразите, ако сте решили това да е серията във вашия дом.